Свети свещеномъченик Теодот, епископ Киринейски. Свети Теодот, който е родом от Галатия, Мала Азия, дошъл в края на 3 век на остров Кипър да проповядва Христос. Неговите думи и добродетелен живот силно действали на езичниците. Мнозина повярвали и като се обърнали към Господа, поставили Теодота епископ в град Киринея. Теодот много години управлявал църквата и без да се бои от мъчение и смърт, проповядвал Исус Христос. В царуването на император Ликинии, който бил жесток гонител на християните, областният управител Савин заповядал да повикат епископа на съд. Теодот, като узнал за заповедта, не дочакал пратениците за него, а сам се явил при управителя. «Аз съм този, когато ти търсиш», казал му той. «Не се крия, но сам дойдох да изповядам истинския Бог». Тогава управителят заповядал да бият епископа с ремъци и след това му казал: «Виждаш ли какво ти докара твоята дързост?» Епископът отговорил: «Да бяха духовните ти очи отворени, ти щеше да разбереш какво ще ми донесе моето мъжество, което ти наричаш дързост. Но понеже си сляп, ти не виждаш приготвените ми блага. А знай, че като мисля за вечните блага, аз не чувствам мъченията, защото душевната радост превъзмогва телесната болка». «Ти не можеш да ме измамиш», казал управителят. «Аз ще те мъча до тогава, до когато признаеш силата на нашите богове, защото аз имам власт над тебе». «Тия заплахи не ме смущават», отговорил светият епископ, «защото служа на Бога, който може да ми помогне сред страданията». Управителят започнал да стържат страдалеца с остри железни куки. Свети Теодот търпеливо понасил мъченията и се молил. След дълги изтезания той бил отведен в тъмницата. След няколко дни управителят отново го повикал. «Аз мисля», казал му той, «че първите страдания ти доказаха пустотата на твоя Бог и че не трябва да прибягвам до нови изтезания. Сега ти ще се поклониш на нашите богове». «Аз съм готов да страдам още», отговорил светият мъченик, «понеже моето упование на Господа е непоколебимо». Управителят заповядал още повече да засилят мъченията, като все се надявал да сломи твърдостта на свети Теодот. Но епископът продължавал спокойно да се моли. Забравяйки собствените страдания, той молял Бога да дарува мир на църквата и търпение на гонените християни. Мнозина от присъстващите, като видяли неговата твърдост, разбрали кой е истинския Бог. Тогава управителят заповядал да отведат Теодот в тъмницата. Наскоро след това император Константин, като победил Ликиния, заповядал да се прекрати гонението и да бъдат освободени християните, които били затворени в тъмници заради вярата си в Христа. Свети Теодот също бил освободен. Като проживял още 2 години като епископ Киринейски, той се поминал.